тръгваме от екопътеката. Тя си... Екопътеката завършва с една полянка за игра на паневритмия. Има страхотни пейчици още. Много красива полянка, която постоянно се поддържа добре окосена, добър вид. И се намира тук на върха над селото. Над 8 Криводол. Ето и самата екопътечка. Малката в тесната си част. По пътя пешо тук свърди с разни дървенца, така че лятно време да може да се берат и плодове. Докато се разхождаме, а разходката е божествена в планината. Цветя, билки, аромати и никакви туристи. Ето това цветенце, например, тук се казва дива орхидея. Много красиво цветенце. Онези беличките там, това са диви рози, които стават и за чай, а и са вкусни за самите листенца, освежават. Но ние не ги бараме, те са ни за красота тук. Ние само ги снимаме. По принцип пазиме природата, защото тя е божествена в 8 Криводол. Тук ето го и селцето долу, където постоянно живеят не повече от 80-90 човека, но идват. Но събота и неделя се събираме. Тия дет сме дошли от София. Ето тук, в друга част на екопътечката, тази екопътека има пейчици, така да се седне, да си изпие по биричка. Ето го и селото. Каква панорама има. Жестока. Красиви бели къщи. Чисто. Панорама невероятна. Ето да вижда си сълцето. Сега слизаме, защото на Таразия тук е кафето и трябва да ги го занеса на другата полянка. Има и за децата, разбира се. Люлчици. И не можем и ние без българското знаме. Ето е тук. Взимаме на Тараз за кафето. И може малко и да поснимаме още. В тези скали нататъка живописи накрая завършват с Римска крепост. Малко панорамна снимка на селото. То не цялото село всъщност. То продължава и нагоре. И тук има и новата църква, се вижда. А пътечката е стръмна, но не е голямо разстоянието. Няма километър до селото. Опа!